Добър ден. Да, благодаря. Как си купри? Супер. Къде е господин Крадев? Ботиш Крадев. Румен Ботиш Крадев. Нямате го? Ето го и сивият кардинал на Румен Радев, архитектът на контрабандата в България Николай Копринков. Кадрите, които ще видите, са от офиса на Румен Радев в хотел Анел. Предупреждаваме, че кадрите са потресаващи. Как да няма? Сивия кардинал си, нали? Кой си вие? Ти. О, живо здраво, как си? Здравей на тебе. Честито празник. Как сте бе? Всичко наред ли? Честито празник. Виждаме, че Копринков със сетни сили опитва да затвори вратата. Очевидно не иска да видим работното им място. Но защо? Крият ли нещо? Нали ще обязваме? Ма не ви заповядайте оттатък. Заповядайте оттатък. Ето тук, вижте как се въргалят. Вижте как се въргалят Румен Ботиш Крадев. Ето ги има си гаджета. Ето ги. Ето ги мацките на Румен Ботиш Крадев. Виждате ли ги? Ето ги софрите, виждате ли? Това е в офиса на Румен Ботиш Крадев. Чакайте. Да оставим на страна факта, че в този офис има king size легло, което по всичко изглежда се ползва не за сън. Да оставим на страна и факта, че Копринков си е викнал интимна компания. Дали току-що не видяхме и джакузи? Джакузи? В офиса на Румен Радев? Ето там се затвори. Бягат. Виж как се заключат. Виж, ето ги. Заключват се, бягат. Как? Бомбончета, виж. Вижте с какво става. Румен Ботиш Крадев. Тук. След като станахме свидетели на офиса на Румен Радев отвътре, който не прилича на офис на партиен лидер, а по-скоро на бардак или покой на наркотрафикант, както стана ясно от клипа, всичко това е със съдействието на Николай Копринков, за когото се твърдеше, че бил дистанциран от новия проект на Радев. Видяхме колко е дистанциран. След всичко това е редно да се запитаме, тези хора ли са прогреса, който толкова години чакаме? Тези хора ли ще се борят с мафията? Тези хора ли ще събарят олигархията? От джакузито ли Радев смята да демонтира модела? Нека всеки сам си отговори.